Здравейте, дами и господа, в този клип искам да ви кажа, че ще си остана отново, ще си остана в този канал. Няма да се меся в никакви други канали, няма да променям нищо. Всъщност ще променя няколко неща, като цяло името ще бъде променено. Също и корицата ще бъде друга, няма да е тази, която е в момента. Но вече силно, когато гледате този клип, корицата ще бъде правена и всичко почти ще бъде правена. Не се знаем. Искам този клип. Да, просто исках да ви кажа, че ще се остана тука. А също искам да ви кажа, че да не си правите труда да гледате стари клипове и да гледате скайпа ми какъв е, и да не си правите труда да ме добавяте и да ми пишете някакви работи, защото аз не ще ви приема. Да, аз буквално няма да ви приема в Skype, просто ще ви блокна. Да, това ще е най-малкото, което ще ви блокна. И да, това е от клипа. Надявам се да хората, които са се сабскрайбнали, да се сабскрайбнат отново. И това е. Чао!